На 12 декември, преди 28 години, се случва една от най-големите трагедии в България. В река Върбица, край Момчилград, е налепо загиват 10 войника, а други 11 и до сега не могат да забравят ужаса от този черен ден, но не искат да, да говорят за него. В зимната мразовита сутрин през 1990 година от поделението в град тръгват 7 тежки машини, танкове и бронетранспортьори с 21 военни в тях под командването на лейтенант Попски и лейтенант Сам Муилов. Но колоната е наредено да влезе в брода на река Върбица срещу село седларе. Отиват на учение на полигона до село Балабаново, както десетки пъти преди това. В момента в който машините са в реката, висока водна вълна ги помита. Резултатът? Десет мъртви, между които и двамата лейтенанти. За събитията от онази сутрин не се говори открито. Свидетелство за това е, че върху паметника, построен на брега на реката, няма нито дата на трагедията, нито причина за смъртта на десетимата. За загиналите войници си спомнят само близките им, хората от околните села станали свидетели на събитията, както и оцелелите от трагедията. През 2008 година се обещаваше, че в гробишния парк на Кърджели ще бъде издигнат паметник, който да напомня за смъртта на войниците във Върбица. До сега това не е направено.